Купуваш мечтания си дом и получаваш писмо, в което пише: "Аз наблюдавам тази къща." Това е една от най-известните истории за психологически тормоз в света. Няма отвличане, няма убийство, само някой, който знае твърде много за теб и никога не се показва. Действието се развива в Уестфилд, Ню Джерси, САЩ, на булевард 657. Семейство Бродъс купуват къща в богат квартал с тихи съседи без никаква престъпност. Преди още да се нанесат, идва първото писмо. Авторът се подписва като наблюдателят. Той пише кога светят лампите, кои стаи използват, колко деца имат. Пише също така и че къщата го е чакала. Няма заплахи, няма убийство, има само знание. Писмата продължават. Тонът е спокоен, търпелив, почти нежен. Изречението "къщата и има нужда от млада кръв" е моментът, в който страхът започва да нараства. Полицията няма заподозрен, няма доказателства, няма никакви следи. Съседите усмихват се, отричат и никой не е хванат. Няма никакви заподозрени. Семейството така и не се нанася в къщата, напуска квартала и продава къщата на загуба. Наблюдателят спира да пише и никога не е разкрит. Тормозът приключва, защото целта е постигната. Най-ефективният тормоз не те кара да бягаш, той те кара сам да си тръгнеш.